Но като цяло си човек, който носи послание към света. Това го правиш чрез действията си, чрез словото си и чрез енергията си също. Защото ти имаш задачата така да събудиш спящите, ако можем така да го наречем метафорично. Т.е. да вдъхновиш другите да си спомнят кои са. Много често съдбата може да те поставя в решаващи моменти, да избираш, нали, между старото и новото, или между страха, страха и призванието, например. Но като цяло в теб живее лечител или духовен водач. И много често хората, нали, с 20 аркан не го осъзнават напълно дори. Но така, моя личен съвет, нали, към твоето число е да не се страхуваш от трансформациите, макар че аз мятам, че с малкото това, което знам за теб, предполагам, че си го надраснала. И когато усещаш, че нещо, както се казва, умира м, в живота ти, нали, да знаеш, че това е място, което се подготвя за нещо ново. Тоест, на това място трябва да възкръсне друго. Така че ти си призована като цяло да оцеляваш, т.е. не да оцеляваш, а по-скоро да пробуждаш както себе си и така и света. Ако искаш нещо, нали, да кажеш във връзка с това, което, нали, казах, естествено, че то е много накратко. Няма да влизаме в подробности, защото аз мога да говоря един час, нали, за числото 20, но ако нещо откликва в теб, нали, можеш да споделиш.